Във връзка с тези погребални обичаи на тракийското общество са главно свидетелство за тях са тракийските могили, които са пръснати навсякъде в България, чието размери варират от височина примерно половин метър до височина над 20 метра. По силата на вкоренени в тракийското общество обичаи, те са били насипвани предварително като свещени хълмове, в които допълнително са били погребани тракийски аристократи. В тези свещени хълмове са издълбавани места, в които са построявани тракийски храмове. Тези храмове са били представителни постройки от камък и тухла. В тях по някое време е бил погребан някой тракийски първенец, в който те се превръщали и в гробници, а тъй като след смъртта си тракийските владетели са били обявявани за богове, място, където те са били погребани, се е превръщало в място на поклонение, така че храмовете гробници са се почитали като мавзолеи. В България са известни около 70 такива представителни строежа. Най-много от тях са пръснати са открити в района на Казанлъшката котловина, която справедливо възоснова на това получи названието долината на тракийските владетели. Що се отнася до мощта на тракийските владетели, несъмнено за това нещо говореше едно от най-големите български съкровища, Вълчетрънското съкровище, намерено в Северна България, обаче при случайни обстоятелства, а не при археологически проучвания. Това е царско-жречески сервиз с тежест повече от 12,5 кг чисто злато. Съдовете са със странна форма и несъмнено показват ритуалите, които са били извършвани от тези царежеци на първите тракийски племена от това време. За тракийската култура може да се каже, че се развивала по свой собствен път, като наследник на микенската култура. Микенската култура е една велика култура, чието пулсации се усещали далеч на север, на изток и на запад. И напоследък се установява, че траките са били са автори на тази микенска култура. Едно от доказателството, за които е съществуването на тракийския градски център Перперикон. Най-ранното съоръжение, издавано от хората на Перперикон, именно през тази късно бронзова епоха, е голямата овална зала с олтар в центъра. Тя има около 30 метра диаметър, а олтара е висок цели 3 метра, с диаметър 2 метра на кръга. Този олтар и залата още се свързва с едно сведение, което ни остава Херодот и други автори след него, за наличието в източните Родопи на голямо провицалище и храм на Дионис, също това е късното име на стария тракийски бог Загрей. То било толкова известно в древния свят, продължава Херодот, колкото светилището на Аполон в Делфи, което било едно от най-прочутите храмове, и прорицателката му Пики е била най-прочута от всички прорицателки. Но тази прорицателка в храма на Дионис също дава много важни предсказания. Например, по-късно тя дала предсказания на Александър Велики преди похода в Азия, че ще завладее света, а още по-късно на римляните, че ще станат световна империя. Траките преживяват превратностите на историята, продължават да бъдат известни на старите историци до 4-5 век след Христа, доживяват идването на славяни и прабългари на територията на Балканския полуостров, плитат с тях кръв, усилия, култура, изкуство, за да станат едни от авторите на старобългарската цивилизация. И ние днес с гордост можем да кажем, че сме най-преките наследници на тракийската култура, на тракийския народ, на траките, и твърде много кръв в нашите жили тече от тракийския етнос. В последните години на прабългарите се обръща много голямо внимание. Първият въпрос, който е свързан с тях, е откъде те идват на Балканския полуостров. Изследванията показват, че прабългарите се формират или започват да се формират като етнос в Централна Азия. Това е Северна Монголия, Южен Сибир. Те са близки до така наречените усуни или аси, от които по-късно произлизат аланите, с които те са родствени. Археологическите проучвания показват, че там е живело разнородно население, между които са били и предшествениците на прабългарите. Но ние не можем
естествено, да кажем точно кои са били те. Затова за нас е интересно, че в общите черти на културата, която остава там, се забелязват такива елементи, които ние по-късно наблюдаваме на Балканския полуостров. Според археолозите това е керамиката, това са рисунките върху камък, каменните рисунки, това е религията, това са погребалните обичаи. Така, например, народите от Централна Азия са погребвали своите мъртвеци заедно с конете, понеже те са били скотовъдци и конници. Същото наблюдаваме и на Балканския полуостров. И ето започва едно движение от изток на запад. Аз го нарекох на едно място и така фигуративно търсене на родината. Тук веднага трябва да кажа, че в движението си от изток на запад прабългарите са имали щастието да се сблъскат с китайската култура, с североиндийската култура, с иранската култура и незнайно защо те са възприемали, а не са отхвърляли това, което са видяли и са го пренасили от място на място. Преди 20 на години или 25 години ние празнувахме 1300 години от българската държава, но изглежда, че тогава не беше добре помислено за това, че тази държава не се появява току така. Беше изпуснат един голям период от около половин век, когато българската държава съществува в Южна Русия, Украйна, по Дон, по реката Дон. И това е така наречената в изворите Велика България. Или ние казваме така, Квадратова България. Тя е създадена някъде към 630-32 година, следователно 50 години преди да се създаде Дунавска България. И това е много важно, защото тогава се полагат основите на държавността. Създава се една държавна организация. Тази организация има своя войска, тя има свои органи, тя има даже и дипломатически връзки. Кубрат е бил във връзки с Византия, от Византия е получил своята титла, висока титла византийски патрици и така нататък. Тоест, ние вече можем да говорим за една оформена или оформяща се, по-точно казано, българска държава. И така, ние трябва да приемем, че българската държава се създава в около 630 година и тя започва своето съществуване, но за съжаление за много кратко време. Държавата е разгромена от хазарите и ето от този момент започва едно ново движение. Част от българите отиват на север и основават една българска държава. Това е така наречената Волжска България. Ние не бива да я забравяме, тя има много интересна история и просъществува до около 14-15 век, когато попада в границите на руската държава. Други българи отиват на запад, през Унгария, Панония, чак до Италия достигат. За нас обаче е интересен третият син на хан Кубрат, това е Аспарух. Аспарух идва на Балканския полуостров и създава една нова стара държава. Казвам нова стара държава, защото ние трябва да видим и новите черти в тази държава и старото, което тя носи от старото отечество, Велика България. Тя използва за